Ето ме. Краката ми вървят напред. Мислите ми още по-далеч, а сърцето ми ги догонва. В мен гореше огънят на интереса към непознатото. Не тих, а с глас. Припомниш този образ, нали като дойдеш? Да стана това. Едно връбче. Съвсем малко връбче. Премръзнало. Изправя се. Разбираш ли, да наричаш себе си. Да се усеща, че между това, което правиш и това, което казваш, има силна тяга. Да? Друго? Не го разбирам това. Ме опитай. Трябва да говоря с теб. Боб. Пред мен стояха всички километри, които още не бях покорила. Ами да, покорила. Защото всяко едно пътуване изисква пот, сълзи, енергия, усещане и смелост. Смелост да допуснеш в хората, в теб самия. Всичко започна с една връзка лале и 175 км пред нас. Така започна нашата непосилна лале задача. Да посеем тюлипомания във всеки град, във всяко сърце. А моите първи докосвания на това турне бяха с моето родно място – Димово, където баба ме отгледа. И всяко лято се учех да обичам цветята. А този урок ме доведе до тюлипомания. Браво, момичета! Поставям бележки. Книгите. И запаметявам. Тяло, образ, лале. Тяло, образ, лале. Тяло. Човек. Човек е това, което иска да бъде. Напълно свободен. Ще ли Бог бил част от музикант най-добри? Знаеш кой свирил? Свирил. Чарли Пъртън. Вие не знаете Чарли Пъртън. Той бил един от най-добрите. Срещали се с мама в един бар. Забравихме топлата, нали? Да. Един китайски към бар. Той е нали диско Голдвиз. Да. Ще не говоря английски. Майка ми шведски. Тук Ивана говори езика на любов. Така се да се
Може да се направи. И аз ли ти е това? Да. Не е нужно да го правиш толкова дълго, колкото е... Да. Тук ли ти е горнището? Да. Кой го? Тя, нейната героиня и нейната майка посвещават живота си на това да създадат най-перфектното лале, което може да съществува. И поднесе за Великден най-обикновен букет. Започна от това, че забелязахме една тънка червена ивица, като пламъче в чашката. Смаяхме се. Зачудихме се откъде се е взела. Как ли са? Те го направили. Знаеш какво са направили? Обичали се. А вие знаете. Знаете какво правят хората, когато се обичат? Нали? Намираме се в Острокаци. където Ади е. Расла. И това е бабата на Ади, Да. баба Вени и дядо Динко. Динко. Браво. Колата на едно место, където е платено. До 100 техни динари, да, 150 някъде динара, 100-150 най-много, зависи колко се бавиш. И се прибираш, колата ти е пазена. Нищо не ни чакаше готово. Ние носихме сцената си на гръб. Всяко място започваше празно, тихо, с прах и няколко стола. А ние редим, мерим, измерваме. Адреналинът от непознатото те гони. Настигате и те тресе. Но после влизаш и политаш. Здравейте! Той тя да търси точно да намери значимото. Третото лице. Те бяха третото лице. Те взеха моята история. Винаги присъстващи. Винаги тук. Винаги с мен. Винаги с нас. Нали не четеш вестник? Мамо, Мамо, нали не четеш вестници? нали не четеш вестници? Мамо. Знам всичко за олетата от 17 век в Холандия. За нажежаването на борсата. За търговията с лалетата. За инфлацията на лалетата. За лудостта. Трябва да говоря с теб, Бог. За стойността. За стойността и за оценката. За стойностната относителност и за безспорното. За лалетата искам да говоря. За историята.
Маце? Да. Айде, Маце. Айде. О, Маце. Толи по Маце. Човешката глава има 1 милиард нервни клетки. Също толкова възможности и също толкова неизказани думи. И хората често говорят на различни езици. Но в онзи момент на спектакъла не ушите слушаха, а душите. А те говорят един език. И понякога човек може да попадне случайно на място и да открие нещо ценно. Така се случи и в Плачковци. Като да влезеш уж по навик в читалището, да се окажеш в един свят, който живее в теб и дори не си подозирал. И запаметявам. Тяло, образ. Оле. Я да направи това само. Да го видим. Добре, правилно. Да. Тяло, образ. Оле. Тяло, образ. Оле. Ти се страхуваш да пуснеш ръката и бомбана. Може. Добре. Това са другата страна на Много ми се зависят на теб, зави? много. Аз седя тук. Тук ми е добре. Мамо, охраняват ме. Охраняват ме докато ям. Спя. Дори когато ходя до тоалетната. Също като невръстно дете, мамо. Точно както ти се грижеше за мен. Аз съм спокоен. Не накърнен. Възможен. Липсата на история, Боб. Без историята на нашето време. И винаги ще имам възможност майка на чаша уиски. Дали такъв? Вашата думичка откровеност. Вашата думичка господин. Имате ли една дума? Тази е страхотна. Тази беше страхотна. Неговата дума беше. Вашата думичка? Различно. Различно. Да, аз ви предупредих. Вашата думичка? Грациозно. Ема не си има. Okay, that's a fish. What's that? Seahorse. What's that? Lobster. Sebastian. Oh my god. Almost Sebastian. Oh, Daddy, that was a dream.
Културата. Културата е почвата за растеж на нашите лалета. Културата е мястото, където хората поникват. Затова аз посях толипомания в почвата на Котел. И в малки, и в големи. Едно от най-бомбастичните представления се случи именно там, в града пълен с история и традиции. Там, където хубавите подаръци са онези, които излизат от душата, като песен или едни детски вдъхновени очи. Взех ги и си откраднах есенцията от Котел. Колко назад ще ходиш? Не чак толкова. Добре, по-добре е да не ходиш там, Уейби. Формулировки, като тази, че на рождения ден на султана в градината му цъфтяли 500 000 лалета. Не. Човек трябва да търси точното, за да намери значимото. Благодарим. Вашата думичка. Среща. Страшно силна дума в контекста на това. Топлина. Топлина. Да. Много добра комбинация, много добра естетика. Много дуби трябваше, така ли? Топлина. Да, топлина. Взимаме си тази думичка. Вашата думичка. Изненада. Изненада. Аз ще кажа разкош. Разкош! Благодарим за хубавата дума. Разкош! Малко, но пълно. Пълно с живот и човещина и любов. Такова е в Две могили. Тихата среща между нас беше без показност, без шум, само човешка близост. В малките градове културата се разлиства най-ярко. И тук в Две могили разбрах, че пътят на представлението не свършва, а започва. И искам да благодаря на всички, които отвориха сърцата си за тулипомания. Във всеки от вас спектакълът намира своето истинско начало. За лалетата искам да говоря. За историята, за легендата, за истината, за крехкостта и силата, за преходността, за това докъде трябва да стигнем, за да защитим каквото ценим.
безкрайен глад между хищника и неговата плячка. Този глад, просто да ги изписка за миг. Този глад на хищник трябва да имаш. Без значение дали ги хапеш, дали ги милваш, дали ги целуваш, просто трябва да ги хванеш и да ги яздиш като бик. Не изпускай. Ребята ти всичко може и всичко не може. Ако искаш да се поливаш, поливай се. Ако искаш да се събличаш, събличай се. Ако искаш да се обличаш, обличай се. Но гледай да си изпълваш целите епизоди. Нито топката да не е преход. Да полия този. Да, всеки ги поливай този. Той не знаел шведски, а тя английски, но говорили езика на любовта. Неграмотници и агностици. Едно нищо. Някои си мислеха, че да сменим правителството би помогнало. Кажете ми, как едно ново правителство би променило именно онези, които гласуваха за него. Тая. Проблемът е по-голям. Народа трябва да се смени. Да сменим народа. Казвахме аз и мама. Ние бяхме нашия собствен. Никога не съм бил толкова близо до сърцето на земята, до ланетата. Снежинките падат. Ади, Да. какво ви беше най-ценното преживяване до сега? Какво ще си вземете от всички тези турнета, това цялото приключение, което извървяхме заедно? Аз ще взема две неща. Едното е невероятното порастване на Ади само за няколко месеца пътуване. Изграждането й като човек-актьор. Като човек, който владее контакта с публиката
между човек, който успява да стигне до другия, да му бръкне под лъжичката, да му изкара усмивката на лицето, да го разплаче и да го пусне да си ходи по грешната земя. Аз мисля, че това е едно от най-ценните неща в този проект. Един човек пораснал космически. И другото най-ценно, разбира се, е срещата с публиката. Предизвикателството пред различните хора, пред които играем. Господин Георгиев винаги казваше, няма добра или лоша публика, има добър или лош актьор. Но добър актьор се става само така. С бачкане, с опитване, с отдаденост и с много доверие в това, което правиш. Публиката беше едно от най-ценните неща в тия турнета. След порастването на Ади. Вълнуващо, разтърсващо да видиш тези пълни очи на края на представлението, които по време на представлението си гълтат сълзите и преглъщат тежки глътки, но накрая всичко се отприщва. Сега даже тук в Две могили си казахме, че това представление Тулипомания пипа онези пластове на човешкото, които граничат с сакралното и с магичното, които не могат, а и не трябва да бъдат обяснени. И хората просто чувстват другия. Чувстват неговата ранимост, неговата тъга, неговия полет, неговото откровение, неговото вдъхновение и живеят и случват заедно с нея. И това е безспорното, непрекословното, безпрекословното. Страхотно. Аз каквото и да кажа, ще бъде малко за това. Кажа много благодаря. Браво, браво, успя. Тулипомания. Страхотна беше. Просто страхотна. Наистина. Така съм си го представила представлението. Страхотна. Само така да го виждам повече. Със същата свобода, със същата отдаденост, със същата любов, със същото самочувствие на сцената, защото ти наистина го попиля днес. Просто го попиля. Така, както днеска игра, се играят всички представления. От Патиланско царство, през Тулипомания до Отело. Да. Всички така се играят. И когато ми казвате, че не разбирам, сега си го разбрала. И почваш да го обясняваш на всички останали. Не мога да го казвам повече. Супер! Браво! И както казва господина Николай Георгиев, не играйте роли. Играйте си с ролите. I saw a man on the uptown line. He's looking at the sky, tapping his feet to some song. Come on now.